Здравейте, започват новините на телевизия Европа в 9. Напрежение и остри сблъсъци между граждани и полиция в украинската столица Киев. Хиляди излязоха в центъра на града и блокираха сградата на парламента с искания за създаването на специален антикорупционен съд. Трима протестиращи и един полицай бяха ранени при сблъсъците. Демонстрантите настояха за премахване на парламентарния имунитет на депутатите и промяна на изборния закон. Президентът Порошенко внесе проекто закон за отпадане на парламентарния имунитет от 2020, но протестиращите настояват това да стане още следващата година. Те обявиха, че ще издигнат лагер пред парламента, докато исканията им не бъдат изпълнени. Някои наблюдатели дори нарекоха събитията във вторник втори Майдан. Именно борбата с корупцията беше ключово искане на Майдана от 2013-2014 година. Сред инициаторите на проявата е и движението на бившия грузински президент и бивш губернатор на Одеса Михаил Саакашвили. Това предаде BBC. Той се превърна в политически противник на президента Петро Порошенко, който го лиши от украинско гражданство. Все повече се задълбочава кризата в Каталуния. С нощи по улиците на Барселона повече от 200 000 души се включиха в демонстрациите в подкрепа на двамата задържани сепаратистки лидери. Жорди Санчес и Жорди Кюксарт бяха задържани от Върховния съд на Испания в Барселона по обвинения в подстрекателства към размирици. Протестът на недоволните от ареста започна във вторник следобед и продължи до малките часове през нощта срещу сряда. Демонстрацията протече мирно и без блъсъци. Много от демонстрантите носеха свещи като символ на мира и нежеланието за агресия. Чуваха се възгласи, свобода и вън на окупаторите. По-рано през деня Испанският конституционен съд обяви за невалиден приятият от регионалните власти в Каталуния закон за референдума. Говорителят на регионалното правителство в Барселона Жорди Туру обаче каза, че то не се отказва от намеренията си за отделяне на областта от Испания и че в четвъртък на Мадрид ще бъде даден същия отговор като в понеделник. В началото на седмицата премиерът на каталунското правителство Карлес Пучдемон не уточни позицията си относно неофициалната декларация за независимост от 10 октомври и отново настоя за преговори с централното правителство в Мадрид. При евентуална коалиция между Себастиан Курц и крайно десните в Австрия има вероятност страната да стане част от Вишеградската група. Това пише британският вестник Daily Express. Популистите от партията на свободата заявиха още по време на предизборната си кампания, че подкрепят влизането на Виена в групата. Именно заради това анализатори смятат, че партията на Хайнц Кристиан Штрахе ще постави това условие на Курц по време на коалиционните преговори. Въпреки препоръката на Европейския съюз, победителите от Австрийската народна партия да формират проевропейско правителство с социал-демократите, съюзът с крайно десните изглежда все по-вероятен. Себастиан Курц и Штрахе споделят подобни крайни виждания по темата за мигрантската криза. Вишеградската четворка Унгария, Словакия, Чехия и Полша също е известна с антимигрантските си настроения. Себастиан Курц, като доскорошен министър на външните работи на Австрия, неведнъж изразява положително мнение за действията на Виктор Орбан и строежа на ограда, която да спира вълната мигранти към Европа. Евроскептичните лидери на Полша, Унгария, Чехия и Словакия отхвърлиха мигрантските квоти, одобрени от мнозинството в Европейския съюз, начело с западните държави. Четирите страни не приемат и предложените от Европейския съюз реформи, които ще доведат до делегиране на повече власт от националните правителства на институциите в Брюксел. Борбата на Китай с корупцията е постигнала невиждан досега напредък. Това обяви в началото на 19-я конгрес на Китайската комунистическа партия лидерът Си Цзинпин. Партията започна днес своя форум, провеждан веднъж на всеки 5 години. Конгресът трае една седмица и е закрит за журналисти и външни наблюдатели. Очаква се конгресът да гласува втори 5-годишен мандат за президента Си Цзинпин, който е и генерален секретар на комунистическата партия. Агенция Reuters определя срещата тази година като критична, защото на нея се избира ново политбюро, което да управлява страната с население 1,5 милиарда души за следващите 5 години. Си Цзинпин влезе в препълнената Велика народна зала в Пекин, следван от своите предшественици Ху Цзинтао и Дзян Замин. Президентът се очаква още да вгради политическите си теории в партийния устав, което ще го нареди в историята до лидера Мао Цзедун. Откакто е начало на Китай, Цзинпин прилага антикорупционна кампания, в която до момента са наказани над 1 милион и 300 хиляди души, много от които на висши държавни партийни длъжности.
А у нас официален документ показа, че разследваният за рекет Илия Стоилов, брат на депутата от БСП Георги Стоилов, е дарител на партията за парламентарните избори. Депутатът от ГЕРБ Десислава Танасова коментира в предаването темите, че заради оспорването на лидерството и в БСП, Корнелия Нинова предизвиква умишлени скандали, за да не се рови в проблемите на собствената й партия. Повече по темата следващия материал. Безспорно е, че всеки човек отговаря за собствените си действия. Остава без отговор обаче дали политиката и организираната престъпност не са се преплели в случая с брата на депутата от БСП Илия Стоилов, разследван за участие в организирана престъпна група и рекет, коментира в предаването темите депутатът от ГЕРБ и заместник-председател на правната комисия в парламента Десислава Атанасова. Тя представи документ, според който обвиненият Стоилов е официален дарител на предизборната кампания на социалистите. Това е справка за получените дарения от физически лица за финансирането на предизборната кампания за изборите на 26 март. Господин Илия Георгиев Стоилов е направил дарение на БСП за България и това е официалният отчет, който пък е подписан от госпожа Корнелия Нинова и е представен в Сметната палата на 10 април с съответния входящ номер и така нататък. Тоест, БСП не само, че знаят за съществуването на брата на депутата, Георги Стоилов, Илия Стоилов, БСП се е възползвала от средствата, които този брат, оглавяващ организирана престъпна група, е дарил. На второ място, аз не съм учудена, че БСП не вземат никакво отношение по този случай, защото ако те следваше да вземат отношение, по който и да е случай, те трябваше, освен на този случай, днес да разискват и още един. На депутата им Манол Генов, който пък е с обвинение за купуване на гласове и с свален имунитет. Според Десислава Атанасова, заради оспорването на лидерството и в БСП, Корнелия Нинова предизвиква умишлени скандали, за да не се рови в проблемите на собствената й партия. На редовното си заседание Министерският съвет ще обсъди създаването на изпълнителна агенция, която да управлява европейските средства за образование. Идеята за създаването на органа беше оповестена преди дни от министъра на образованието и науката Красимир Вълчев. Тя ще управлява европейските програми, чийто бюджет е 1 милиард и 37 милиона лева. Припомняме, че през февруари тази година междинните плащания по оперативна програма наука и образование за интелигентен растеж бяха замразени заради констатирани нарушения. Министерският съвет ще приеме и план за изпълнение на стратегията за противодействие на радикализацията и тероризма, както и ще разгледа проекта закон за изменения в закона за защита на конкуренцията. По случай Европейския ден за борба с трафика на хора, у нас традиционно стартира информационна кампания. Тази година нейни домакини ще са 9 града в страната. Инициативите целят да се информира широката общественост за рисковете от престъплението чрез интернет. Глобалната мрежа се използва все повече както като средство за набиране на хора и трафик с цел експлоатация, така и използването на хора за различни цели. Средства за набиране на жертвите често са социалните мрежи и интернет страници, сайтове за запознанства или страници, които предлагат работа. Експертите обаче са категорични, че интернет може да бъде използван и като среда за противодействие на трафика на хора, както по отношение на ефективното разследване на престъплението, така и като инструмент за превенция. И нещо любопитно, восъчна статуя на президента Доналд Тръмп ще бъде изложена до дни в музея Мадам Тюсо в Берлин по желание на посетителите. Американският лидер ще има свой двойник, който може да бъде видян след 20 октомври като част от експозицията на музея. Фигурата, която е в реални размери, ще се нареди до восъчната статуя на предшественика на Тръмп Барак Обама. Мадам Тюсо представя на своите посетители не само политически личности, но и знаменитости от шоу-бизнеса и спорта. Интересното при статуята на Тръмп е, че именно хората са поискали восъчната фигура на президентът милиардер да бъде добавена към експонатите. Екип от 16 специалисти са работили по статуята в продължение на 4 месеца. Говорителят на музея в Берлин поясни, че противоречиви личности като американския държавен глава предизвикват най-голям интерес сред гостите на музея в Мадам Тюсо. Разделяме се до 9:30. Хубав ден!